Добър вечер на 1 февруари, четвъртък. Вие сте с вечерната емисия новини на телевизия Европа. Аз съм Ангел Бончев. Точно в 21 часа започваме с акцентите. БСП отказаха да почетат жертвите на комунизма в деня, в който се отбелязва паметта на хилядите загинали при тоталитарния режим. Никой от БСП не е имал възражение към Истанбулската конвенция по време на обсъждането и гласуването в партията на европейските социалисти. Европейските граждани, дошли в Великобритания след Брексит, до година може да нямат същите права като пристигналите по-рано на острова. Парламента ГЕРБ и БСП влязоха в остър сблъсък по темата за жертвите на комунизма в деня, в който отбелязваме паметта на хилядите загинали в комунистическите лагери. Депутатите от БСП отказаха да запазят едноминутно мълчание. Те настояха да се почетат и жертвите на фашизма, а ДПС поискаха да се споменат и загиналите във възродителния процес. 1 февруари, денят за почит към жертвите на комунизма, скара депутатите от ляво и дясно. В декларация Спас Гърневски от ГЕРБ определи годините преди 89-та за най-човеконенавистичния режим. 2618 смъртни присъди, 1226 доживотни и още хиляди на различни срокове. На 15 години е осъден и спасителят на българските евреи Димитър Пешев, забележете, за фашистка и антисемитска дейност. Но не е излишно. Напротив, точно сега е безкрайно необходимо цялата истина за най-голямото зло на 20 век след фашизма, комунизма, да бъде осветлена такава каквато е. Без легенди и митове, без маска и грим. Гърневски призова парламента да сведе глава пред хилядите загинали и безследно изчезнали българи. БСП обаче отказаха. Товарищи, конец филма. По-нашему това означава играта свърши. Социалистите искали да се споменат и жертвите на фашизма. Смятам, че Българската социалистическа партия няма как да бъде изправена на подсъдимата скамейка по една проста причина. Защото беше партията, която води въоръжената борба срещу фашизма и монархофашизма в България. В дискусията се включиха и от ДПС. Когато говорим за жертвите на този режим, ние не можем да не поменем паметта на тези, които, борейки се за правото на самоопределение, борейки се за своята религия, за своята вяра и за своите имена, дадоха своя живот. Колеги, предлагам да подкрепиме с едноминутно мълчание жертвите на комунизма и жертвите на възродителния процес. Предлагам да бъдат почетени жертвите на фашизма, десетките стотици разстреляни партизани, войници в Отечествената война, господин Жаблянов, днес обесени, февруари, убити в затворите на обществената безопасност, да бъдат почетени Гео Милев и... Едноминутно мълчание за жертвите на комунистическия режим и жертвите на възродителния процес. Днес е 1 февруари, колеги. Моля. В крайна сметка депутатите станаха на крака и запазиха едноминутно мълчание, но всеки почете своите жертви. Преди 73 години на 1 февруари Народния съд произнася най-масовите смъртни присъди на политици, които са изпълнени още същата нощ. Така е погубен елитът на нацията. Стотици граждани се събраха пред мемориала на жертвите на комунистическия режим в София, за да почетат паметта им. Длъжни сме да направим така, че децата ни да помнят жертвите на комунистическия режим. Това обяви председателят на Народното събрание Цвета Караянчева на възпоменателна церемония по случай денят за почит към жертвите на репресивния режим. На 1 февруари 1945 година Народния съд произнася най-масовите смъртни присъди на политици, които са изпълнени още същата нощ. Осъдени на смърт са трима регенти, 8 царски съветници, 69 депутати, 22 министри, 47 генерали и висши офицери. Присъдите са изпълнени още същата нощ. Политици и общественици се събраха пред мемориала на жертвите на комунизма в София, за да почетат паметта им. Нашите деца трябва да знаят какво се е случило в периода на комунистическия режим. Трябва да знаят, че много хора са загубили живота си заради различни идеи, заради инакомислие.
и управляващото мнозинство подкрепя напълно министър Вълчев с идеята това да се изучава. Аз също. Как ще коментирате исканата оставка от БСП на Красимир Вълчев? Не бих желала да коментирам несериозни неща, защото в крайна сметка какво трябва да направим? Да скриеме този период от развитието на България, трябва да го скриеме от децата си. Те рано или късно ще научат. Нека да го научат от учебниците, от преподавателите си и наистина да знаят, да помнят, да не мастят, но винаги да се знае, че това нещо не бива да се повтаря. Стотици граждани също отдадоха своята почит към жертвите на комунистическия режим. Те са единодушни, че комунизма трябва да влезе в учебниците по история. Трябва да се изучава задължително в учебниците, защото това е историята на България. Отдавна мечтая да се изучава това, което знам от родителите си, това, което съм видяла с очите си. Собствения живот на моето поколение, което с отличен успех не можеш да кандидатстваш никъде, ако някой твой роднина е убит. Нека не изопачаваме за младите и невинни, както бяха моите студенти. Ракията била 60 стотинки, билетчето било 60 стотинки, а сега, когато им скимне, могат да отскочат до Лондон за нула пари. И някой не бил ходил на морето за 2 седмици като по-рано. Е, даде, ма ходи в Гърция. Автобусите са пълни. Хората ходят където искат. Ако нямат акъл да си изкарат парите, бедата е тяхна, а не на системата. Но страданието беше много. Мило мое, младо момиче, страданието беше страшно. Вие просто не знаете какво значи да си отличник и да ти са затворени всички врати. Според данните на Държавна сигурност, Народния съд издава общо 9550 смъртни присъди в 135 масови съдебни процеса. Арестувани са над 20 000 души, хиляди са изпратени в лагерите. Решението на 1 февруари да се почита паметта на жертвите на Народния съд беше взето през 2011 година от кабинета Борисов 1. На 1 февруари 1945 е произнесена и изпълнена смъртната присъда срещу 147 души от политическия елит на Третото българско царство. Смъртните присъди са издадени още преди събирането на Народния съд, припомни историкът Момчил Методиев в предаването Темите. Той цитира телеграми, изпратени от Георги Димитров, където се казва, че всички трябва да бъдат разстреляни. Преди 73 години комунистически режим избива политическият, а в последствие и интелектуалния елит на страната. Не трябва да забравяме, че преди Народния съд между 20 и 30 хиляди души по места всъщност са избити без съд и присъда, заяви студиото на Темите историкът Момчил Методиев. Точно в това състои според мен и големия проблем, че този взрив на политическо насилие е толкова непропорционален спрямо нещата, които са се случили преди това, че това се превръща в една огромна травма за цялото българско общество. Не става дума само за травма за конкретните семейства. Присъдите на Народния съд след това са последвани от лагерите, трудово-възпитателните общежития, както са наричани ефемистично, от които най-известен е лагера в Белене. Видяхме наскоро книгата на Борислав Скочев за Белене, която изнася наистина така шокиращи данни, че всъщност лагера в Белене никога не е затварял, или ако е затварял за няколко години, през целия период на съществуването на комунизма. Имаме и множество житейски спомени, които са истински покъртителни. Нали? Как хората, когато излязат от лагера в Белене, техните близки дори не разказват тази история, примерно на своите деца, просто защото знаят, че това ще ги декласира от обществото тогава. В момента в учебните програми влиза по-подробното изучаване на комунизма и според Момчил Методиев, учениците в 10-ти клас трябва да бъдат запознати с общата идея, че политическото насилие не е средство за решаване на проблемите и при всички случаи то води към последващи трагедии. БСП е гласувала за Истанбулската конвенция и е участвала пълноценно в процеса по обсъждане, редактиране и окончателно приемане на документа в партията на европейските социалисти, се посочва още в становище на ПЕС. От Българската социалистическа партия не са изразявали никакви възражения и забележки в рамките на процедурата на обсъждане, гласуване и приемане на резолюцията на ПЕС, приета на съвета на партията в Лисабон на 1 и 2 декември 2017. От ПЕС поясняват още, че проектът за резолюция е изпратен до всички партии членки на ПЕС по имейл в края на октомври 2017, след което са се провели 2-месечни консултации по текста по имейл и на срещи на Координационния съвет на партията на европейските социалисти, на които БСП е имала свои представители, но не е отправила възражения.
по-рано остро писмо във връзка с отказа на БСП да ратифицира Истанбулската конвенция, изпратила председателката на женската организация на партията на европейските социалисти Зита Гурмай до лидера на левицата Корнелия Нинова. В него се казва, че БСП е единствената партия от ПЕС, която се противопоставя на конвенцията, въпреки че нейна делегация гласувала в подкрепа миналата година. Казва се, че ако тази позиция не се промени, въпросът ще бъде отнесен до президиума на ПЕС. С позицията си против Истанбулската конвенция, БСП се показа като национал-популистска партия. Това коментира в предаването «Свободна зона» с Георги Коритаров по телевизия Европа, богословът професор Калин Янакиев. Според него международният документ по своята същност е морално консервативен и цели да предпази Европа от инорелигиозни и иновативни практики, навлизащи на континента с мигрантите. Атаката срещу Истанбулската конвенция има политическа насоченост и може наистина да доведе до провал на нейната ратификация. Мнението изрази в предаването «Свободна зона» с Георги Коритаров по телевизия Европа професор Калин Янакиев. Според него с позицията си против документа БСП се проявява като национал-популистка партия. Беше демонстрирано такова удивително единомислие между лявата уж българска социалистическа партия, която в този момент се прояви изцяло като национал-популистическа партия. Хубаво определение. Конвенцията и национал-популистите от тъй наречения Патриотичен фронт. Удивително единодушие. В България настъпва фашизъм и той настъпва, колкото и да е странно, от страна на антифашистката, както днес. БСП. Е такова. Антифашистката, да. БСП в кавички и двете. Разбира се, че така се получи. Професор Калин Янакиев смята, че Истанбулската конвенция е консервативна по своя дух и цели да защити стария континент от инорелигиозни практики, характерни за нехристиянски народи. Поред мен тази конвенция, тя не може да го декларира открито, защото това е неприлично, всъщност се опитва да предпази Европа, която наистина се пълни от инорелигиозни и от инокултурни мигранти, които донасят със себе си практики по отношение на жените, които са неприемливи за Европа. Например, осъкатяват половите им органи. Това е разписано в цял член на Истанбулската конвенция, който никой не е прочел. Продават жени, смятат ги за собственост на бащите или на съпрузите си. И тази конвенция следователно е по-скоро консервативна по дух. Богословът призова към по-голяма разяснителна и образователна кампания, която да обясни истинският смисъл на Истанбулската конвенция. А ако нейната ратификация се провали, България ще се нареди до страни като Русия и Азербайджан, допълни той. Президентът Румен Радев каза днес в Брюксел, че Истанбулската конвенция не трябва да бъде ратифицирана. Мисля, че отлагането на ратификацията е победа за българското общество, което показа обединение и здрав разум. Това заяви държавния глава пред български журналисти в белгийската столица, където е на работно посещение. Вице-премиерът Красимир Каракачанов обяви, че ако ще се проведе референдум за Истанбулската конвенция, въпросите трябвало да бъдат за еднополовите бракове и джендър понятията. Според него предложеният от БСП въпрос за национално допитване. Против ли сте Народното събрание на Република България да ратифицира така наречената Истанбулска конвенция от 11 май 2011 е недопустим и ще падне в Конституционния съд? Това предложение на БСП по този начин поставено означава, нали, не може да задържи въпрос така наречената Истанбулска конвенция, това означава Конституционния съд, че го спре този референдум. Аз лично смятам, че страховете на обществото са от това да не се отворят конвенцията или с последващо законодателство, да се отворят вратите за неща, които българското общество не приема. Като така наречения трети пол, гей, бракове и така нататък. И ако ще питаме народа за нещо, е по-добре да го попитаме за това. Вие съгласни ли сте за това България да приеме трети пол? Вие съгласни ли сте с идеята за джендър образование и джендър политика? И трето, вие одобрявате ли еднополовите бракове? И когато народът се изясни по този въпрос, няма нужда политиците повече да спорят. За пореден ден депутатите от левицата поискаха оставката на депутата от ГЕРБ Делян Добрев. Те настояват за това от вторник, когато Конституционният съд обяви за противоконституционен отказа на парламента да прекрати правомощията на депутата.
Решението на съда беше взето с особено мнение от 4 магистрати и днес парламента темата предизвика скандал между ГЕРБ и БСП. Колеги, че нямате морал, нямате морал. Но поне малко памет да имате. Нямам основание да накарам квесторите да изведат господин Делян Добрев. Той в момента е с действащ мандат. Безспорен факт е, че незаконно стоящият тук господин Добрев трябва да напусне. За да сме по-ефективни, предлагам сутрин в сряда, четвъртък и петък, колегите от БСП да получават определени медикаменти. О, не, моля ви, господин Биков. Понеже имат... Правят се неадекватни изказвания. Моля ви, наблюдава се разконцентрираност. Ще ви отнема думата, моля ви. И просто в името на парламентаризма да работим по-спокойно. Аз ви предлагам да организирате за народните представители един курс по четене, защото ако господин Гьоков беше прочел внимателно решението на Конституционния съд, ще разбере, че говори пълни глупости от трибуната на парламента, само и само за да губи време и изнерва обстановката. Вечерната емисия новини на телевизия Европа продължава. Ето какво още остава да видите до края. България охранява най-добре външните граници на Европейския съюз и не е справедливо да се измислят мотиви да не бъде приета в Шенген, посочи в Брюксел премиера Бойко Борисов. Карлес Пучдемон може да остане символично лидер зад граница, докато друг изпълнява ефективните функции на премиер в Каталуния. Министър Лиляна Павлова официално откри българското председателство на Съвета на Европейския съюз в Брюксел с концерт в Центъра на изкуствата Бозар. В своето обращение Павлова заяви: говорим много различни езици, но не се нуждаем от превод за нашата обща култура. Историята на България е над 1300 години и ние сме единствената страна в Европа, която не е променила името си от своето основаване. В програмата на концерта в зала Бозар участват Софийската филхармония с диригент Найден Тодоров, хор Ваня Минева с диригент Ваня Минева и пианиста Людмил Ангелов, които представят произведения както от българската, така и от европейската класическа музика и фолклор. На официално откриване в Брюксел присъстват още премиера Бойко Борисов, президента Румен Радев, вице-президента Илияна Йотова, министърът на културата Боил Банов и официални лица, представители на европейските институции. Възможностите за сътрудничество по проектите за свързаност на Западните Балкани и Европейския съюз обсъдиха премиера Бойко Борисов и президента на Европейската инвестиционна банка Вернер Хойер. По време на срещата в Брюксел министър-председателят аргументира необходимостта от партньорство, което да доведе до резултати, подпомагащи развитието на региона. И още предстоят 10-20 интензивни дни, в които страната ни ще посетят премиерите на Холандия Марк Рюте и на Унгария Виктор Орбан, а също и австрийския канцлер Себастиан Курц, съобщи в Брюксел премиера Борисов. Сред темите на разговорите с тях ще са миграционната политика и охраната на външната граница на Европейския съюз. За да се реши проблемът с мигрантите, на първо място войните трябва да спрат, а на второ да се продължат споразуменията с Турция и Либия, подчертава Борисов. Той предлага още приемането на мигрантите да става само през гранично-контролно-пропускателните пунктове. Борисов посочи, че България охранява най-добре външните граници на Европейския съюз и не е справедливо да се измислят мотиви да не бъде приета в Шенген. Първо, че войните трябва да спрат. Второ, че споразуменията с Турция трябва да работят, за да е сигурно, че няма да дойде оттам вълна. Споразуменията с Либия и зоните за сигурност в Либия, за да сме сигурни, че сме защитени от към Италия. След това, ясно да се каже релокацията за колко време. 2 месеца, 6 месеца, докато свърши войната и след това да се върнат обратно. Или тези, които бягат от ислямисти или не могат да се върнат, съответно как ще бъдат интегрирани. Моята теория по въпроса, че трябва да има КПП, в него да влезе всеки, да бъде проверен за тероризъм, за болести, да бъде лекуван или съответно, ако е икономически мигрант, ако има нужда от него, да влиза в Европа, ако някой го иска, ако не, да се върне обратно, да възстановява своята страна. Така че сега и след разговорите ми и с канцлера Меркел, и с
президента Макрон и с тези ключови играчи в процеса в следващите дни, плюс Мюнхенската конференция по сигурността, където всичките ще се събереме още веднъж да проговориме някои от темите. Ако имаме така гаранции за този баланс, може да се придвижиме напред. Кремълският списък, който Съединените щати публикуваха с имена на руски политици и олигарси, няма да доведе до никакви реални последици. Списъкът има символична стойност. Мнението изрази в предаването «Свободна зона» с Георги Коритаров по телевизия Европа, бившият съветски дисидент Владимир Буковски. Той стана световно известен след военния преврат на Пиночет в Чили. Тогава Буковски бе разменен срещу арестувания от чилийската хунта генерален секретар на чилийската комунистическа партия по онова време Луис Корвалан. Новият санкционен списък на САЩ срещу водещи руски политици и олигарси има преди всичко символична стойност и едва ли ще доведе до каквито и да е последици. Това заяви в интервю за предаването «Свободна зона» с Георги Коритаров по телевизия Европа бившият съветски дисидент Владимир Буковски. Според него логиката на руската външна политика в момента е тя да става все по-агресивна, но само като компенсация за технологичното изоставане и военната слабост на Кремъл. На Балканите Русия води политика на икономическо вмешателство, като основен инструмент за руско влияние са инфраструктурните проекти, икономиката и енергетиката, коментира Буковски. За страни като България и другите балкански държави е важно по-скоро да си осигурят алтернативни енергийни източници, смята той. Можем да предположим, че те ще продължат политиката да взимат повече и повече икономически отрасли под свой контрол. С топливом, с газом, с нефтью. Знаете, че региона е зависим по направление на топливо, газ, нефт. Това са зависимости и трябва да се търсят алтернативни източници. Но это не е легко. Я знам, это не просто. Това не е лесно. Да, знам, това не е просто. Основна част от високите нива на корупция на Балканите се дължи на сенчестото руско влияние, подчерта още бившият съветски дисидент. ФБР влезе в задочен спор с Доналд Тръмп заради плановете републиканците да разпространят секретен доклад за руската намеса в президентските избори преди две години. Според неофициална информация, Американското министерство на правосъдието и ФБР са превишили правомощията си при разследване на бивш съветник на Тръмп. Според демократите, докладът не е пълен, а твърденията в него подвеждащи. Федералното бюро за разследване изрази силни притеснения от плановете на републиканските членове на Комисията по разузнаване към Американския конгрес да публикуват класифициран доклад за разследването на предполагаемата руска намеса в президентските избори през 2016. ФБР твърди, че докладът пропуска факти, които могат да повлияят съществено на точността му. Службите казват още, че не са разполагали с време, за да се запознаят с документа. Белия дом от своя страна настоява да бъде дадена публичност, възможно най-скоро. Документът се състои от 4 страници и е дел на председателя на републиканците в Комисията по разузнаването Девин Нунес. Те определи притесненията на ФБР и Министерството на правосъдието като фалшиви и целящи да прикрият информация относно злоупотреби в тези две ведомства. Според демократите, документът отправя нападки срещу бюрото и срещу Министерството. Трудно е да се каже какви ще са последствията. Според ФБР и правосъдното министерство, това е безразсъдна стъпка, защото информацията не е проверена. Не става дума за факти, всичко е подвеждащ разказ, който да подкопае доверието в Федералното бюро и в предишния директор Робърт Мюлер. Освен политизиране на разузнавателния процес, документът изпраща и послание на Белия дом, че може да бъде уволнен и заместник главният прокурор Род Розенштайн. 4 източника, запознати с доклада, казват пред Reuters, че в документа се съдържат обвинения срещу ФБР и Министерството на правосъдието в даване на подвеждаща информация относно заповед за подслушване на бившият външнополитически съветник в предизборният екип на Тръмп Картер Пейдж. В края на миналата година Картер Пейдж призна за контакти с виш дипломат в Русия. Правителството на Сирия определи действията на Турция в северозападната провинция Африн като окупация и агресия. Дамаск заяви, че ще се разправи с случилото се по начин съответстващ именно на окупация. Анкара стартира операция Маслинова клонка преди около две седмици срещу кюрдските бойци в Африн, които определят като терористи.
Според външното министерство на Сирия, операцията на турската армия в провинция Африн е агресия срещу страната. В съобщение, цитирано от агенция Reuters, Дамаско пределя случващото се като окупация и се заканва да реагира по реципрочен начин. Преди две седмици Анкара започна операция Маслинова клонка в сирийската провинция Африн срещу кюрдската групировка Отряди за народна самоотбрана. Според властите в Турция, те са терористи. Според режима на Башар Асад обаче, присъствието на неоторизирани чужди военни сили на територията на републиката е агресия и окупация. Операцията в Сирия провокира и напрежение между Турция и нейните партньори в НАТО. Преди ден френският президент Емануел Макрон предупреди, че маслинова клонка не бива да е оправдание за инвазия в Сирия и че президентът Реджеп Ердоган трябва да координира действията си с страните от Алианса. Турският външен министър Мевлют Чавушоглу веднага контрира и определи думите на Макрон като обида към страната му. Чавушоглу заяви, че маслинова клонка е акт на самозащита и нищо повече. Според данни, цитирани от Ердоган, до сега въоръжените сили на Турция са унищожили 800 терористи в рамките на операция Маслинова клонка в Африн. Силен взрив е избухнал в турската столица Анкара. Няма данни за жертви или ранени. Инцидентът е станал в празна сграда недалеч от парламента. Според очевидец, цитиран от Reuters, взривът е причинил сериозни материални щети на коли и съседни сгради. Още новини от света. Правото за пребиваване на европейски граждани във Великобритания е под въпрос през преходния период след Брексит. За това намекна премиера Тереза Мей, която е на работно посещение в Китай. Пред репортери Мей заяви, че трябва да се прави разлика между онези, отишли на острова преди Брексит и след напускането на общността. Премиерът на Великобритания Тереза Мей даде заявка, че ще се бори срещу предложението за даване на право на пребиваване на острова на европейци по време на преходния период след Брекзит. Въпросният срок започва да тече от деня на напускане на общността, 29 март 2019 година, и най-вероятно ще продължи до 31 декември 2020. Мей, която е на посещение в Китай, предупреди, че европейските граждани, дошли в Великобритания след Брекзит до година, може да нямат същите права, както пристигналите по-рано. Причината е, че вторите са направили съзнателен избор да живеят в страна членка на Европейския съюз. Главният преговарящ за Брекзит от страна на Европейския парламент Ги Верховстат коментира пред вестник Guardian, че правата на гражданите по време на преходния период не подлежат на предоговаряне. Верховстат добави, че за да просъществува въпросният преходен период, не може да има два отделни вида права за граждани на Европейския съюз. Казването на Мей създава ново напрежение с Брюксел по въпроса за отношението към европейците по време на какъвто и да е период след официалното излизане на Обединеното кралство от общността. Брюксел вече предупреди Лондон, че трябва по време на така наречения преходен период неговите граждани да могат да имат пълни права на пребиваване в Обединеното кралство. Тереза Мей поясни, че ще започне конкретна работа по договаряне на правата за пребиваване, когато стартират официалните разговори по преходния период през следващия месец. Бившият вице-президент на Каталуния Ориол Жункерас даде интересна идея за излизане от задънената улица в Испания. Областта да има двама лидери, един ефективен и друг символичен. Вижте повече за предложението на Жункерас. Съчетание от символично и ефективно управление в Каталуния. Това предлага бившият вице-президент Ориол Жункерас, който все още се намира в затвора в Естремера. Така Каталуния може да се окаже и с двама лидери. Единият да управлява реално, а другият от разстояние. Интересната идея на водача на партия Републиканска левица на Каталуния идва на фона на усложнената ситуация около бившия лидер Карлес Пучдемон, който според закона няма право да управлява, докато се намира в Белгия, но ако се прибере в Испания, го грузи затвор. Според Жункерас обаче нови избори в Каталуния няма да има. На 30 януари каталунският парламент трябваше да заседава, за да обсъди кандидатурата на Пучдемон за регионален лидер. В последния момент председателят на парламента Роже Торен отложи дебатите, тъй като Испанският конституционен съд постанови, че сваленият премиер не може да управлява областта дистанционно. Мадрид настоява избягалият бивш президент да се яви лично в каталунския парламент с предварително разрешение от Върховния съд, който води делото му. Само преди ден Карлес Пучдемон направи стъпка назад и призна поражение в борбата за независимост от Испания. Той обяви, че премиерът Мариано Рахой е триумфирал.
Консерваторите на германския канцлер Ангела Меркел се споразумяха с потенциалните си партньори от Социал-демократическата партия по климатичните цели за 2030 година. Това е знак за стабилен напредък в преговорите за управляваща коалиция, които и двете страни искат да приключат до седмица. Общата цел на блока на Меркел и социал-демократите до 2030 година емисиите на въглероден диоксид да намалят с 55% чрез ограничения в транспорта, земеделието, енергетиката и жилищното строителство. След пробива по спорния въпрос за събирането на мигрантските семейства, партиите преодоляха и други не толкова трудни за договаряне теми. Те се разбраха още за фиксиране на пенсионните вноски, разпределени между работници и работодатели на 20% от трудовото възнаграждение до 2025 година. Снощи страните се договориха по стъпки за разкриване на още 8000 работни места в сферата на социалните грижи и за подобряване заплащането. Ако Германия не успее да състави ново правителство до Великден, това ще е катастрофа, предупреди водачът на Християн Социалния съюз Хорст Зеехофер. Това би довело до оправдан гняв сред населението, допълни от своя страна канцлерът Ангела Меркел. Това не е всичко, ето още акценти до края на вечерната емисия новини на телевизия Европа. Художници изработиха портрет на Тръмп от монети. Той е изложен в Нью-Йорк и предизвика небивал интерес. Отмениха доживотните наказания на 28 руски състезатели, хванати с допинг. Кметът на Септември Марин Рачев е задържан за 24 часа след акция на специализираната прокуратура, която се проведе на територията на общината в града. Предстои да му бъдат повдигнати две обвинения, обяви на извънреден брифинг говорителят на главния прокурор Румяна Арнаудова. Две обвинения ще бъдат повдигнати на кмета на Септември Марин Рачев след специализирана акция на прокуратурата, която се проведе на територията на общината в града. Това съобщи говорителят на главният прокурор Румяна Арнаудова. Рачев ще бъде обвинен в умишлена безстопанственост. Става дума за 7 сделки, при които са сключени договори по реда на Закона за обществените поръчки от месец март 2016 до месец март 2017 година. Според държавното обвинение, Рачев не е упражнил достатъчен контрол върху длъжностно лице, което извършва строително-монтажни работи. Дейностите са извършени некачествено или непълно от дружеството, собственик на което е роднина на кмета. От прокуратурата смятат, че са изписани средства за ремонти на улици, както в град Септември, така и в село Семчиново, от което са нанесени щети от около 100 000 лева. Второто обвинение срещу Рачев е за неизгодна сделка през месец март 2017 година, когато кметът е закупил от дружеството имот, който е ползвал преди да застане на поста на стойност по-висока от 100 000 лева. През целия ден следователи извършваха процесуално-следствени действия в сградата на общината, както и в личните домове и офиси на търговски дружества. По непотвърдена информация са иззети документи и компютри от офиса на кмета на Септември. Румяна Арнаудова поясни, че специализираната прокуратура ще им повдигне официално обвинение в петък. Работна група към Министерството на отбраната е подготвила няколко варианта за въвеждане на доброволната военна служба с обучение. Това съобщи вицепремиерът и министър на отбраната Красимир Каракачанов по време на изслушването си в парламентарната комисия по отбрана. При единния вариант всички ученици, завършили 8-ми клас, ще имат право да преминават през доброволно военно обучение за няколко месеца без ангажимент за професионална реализация в сектора. При другия вариант, всички желащи да служат доброволно и като кадрови военнослужащи да минават през такъв вид обучение на няколко фази. Работи се по два варианта за въвеждане на доброволна военна служба с обучение, обяви министърът на отбраната Красимир Каракачанов. Целта е да се осигури необходимостта от попълване на резерва с млади хора, военна подготовка за онези, които имат желание за това без да искат професионална реализация в сектора и получаване на знания за изпълняване на конституционните задължения на всички мъже при нужда от такова. Единият вариант е покрива най-просто общо казвам това, което е записано в програмата. Онези млади хора, които така са възпитани или изпитват желание и нужда да получат подобно образование, т.е. обучение, да го получат в рамките на един период 6 ли, или между 6 и 9 месеца, според зависи какво точно изявят като желание да получат като знание и умения, да го получат в определени центрове. Другия вариант, да разшириме центката и да направим на 2-3 нива, първо и второ ниво,
всеки български гражданин с 8-ми клас образование, навършил пълнолетие, минава през първата част от обучението и след което тези, в които се или които, дори тези, които имат желание да започнат кадрова служба, те също минават през това обучение. След това продължават още една фаза на обучение и си влизат в редовете на армията като кадрови военнослужащи. По въпроса се правят и социологически проучвания за това дали въвеждането на доброволно военно обучение ще стимулира младите хора да продължат реализация в сферата. Очаква се до края на февруари да стане ясен окончателният вид на двата варианта. До края на месеца ще бъде внесена за ново обсъждане в Министерски съвет и процедурата по избор на нов тип боен самолет. Идеята и за F-16 първа употреба, т.е. нови и втора употреба за Eurofighter. Защо да няма? Израел предложиха ли нещо? Израел предлагат много неща. В интерес на истината са изключително напред в отбранителната промишленост. Просто те предлагат всичко. Въпросът е какви пари имаш. Все още се изчаква решението на Върховния административен съд по процедурата за ремонт на самолетите МиГ-29, която беше блокирана заради жалба на украинската държавна компания. Каракачанов изрази увереност, че решението на магистратите ще потвърди това на Комисията за защита на конкуренцията, а именно, че няма нарушение в конкурса за избор на фирма изпълнител на ремонтите. Най-важният фактор за бъдещето на европейската индустрия е инвестирането в умения, повишаване на квалификацията и дигитализацията. Това стана ясно след приключване на първия ден от неформалния съвет по конкурентоспособност, който се провежда в София. Министърът на икономиката заяви, че дългосрочната индустриална политика трябва да бъде базирана на развитието на конкурентните предимства на европейската икономика. От своя страна еврокомисарят по вътрешния пазар Елжбиета Бенковска заяви, че е изключително важно европейските индустрии да бъдат взети предвид при формирането на следващата многогодишна финансова рамка. Трябва да развиваме потенциала си за иновации и да го превърнем в пазарен продукт. Това ще спомогне за развитието на дългосрочната индустриална политика, заяви министърът на икономиката Емил Караниколов по време на първата среща на икономическите министри в рамките на неформалният съвет по конкурентоспособност, посветен на индустрията. Според него, Европейският съюз трябва да намери възможност да обедини усилията, за да гарантира конкурентоспособността на икономиката си. Дългосрочната индустриална политика трябва да бъде базирана на развитието на конкурентните предимства на европейската икономика. А именно ключовите активи. Добрата физическа и цифрова инфраструктура, уменията на работната сила, иновационния потенциал на европейците, доброто функциониране на пазарите, предвидимата регулаторна рамка, както и ефективното управление. Фокусирахме се върху три акцента. На първо място изпълнението на стратегията, която комисията заложи през септември за промишлеността. Обсъдихме и следващия момент за многогодишната финансова рамка. Много е важно европейските индустрии да бъдат взети предвид при формирането на следващия бюджет. Обсъдихме много задълбочено цифровизирането, кръговата икономика и, разбира се, уменията. Именно уменията и развитието на квалифицирани кадри са били сред основните акценти в неформалният съвет по конкурентоспособност и точно те са най-важният фактор за бъдещето на европейската индустрия. За мен уменията са един от най-важните фактори за бъдещето на европейската индустрия. Преквалифицирането и повишаването на квалификацията, преквалификацията – всичко това са процеси, които текат в момента и са изключително важни. Науката и образованието трябва ефективно да се влее в икономиката. Иновациите, вече казах, това трябва да ги превърнем, потенциала на иновациите трябва да бъде превърнат в пазарен продукт. Тоест ние трябва да инвестираме в образование, наука и в иновации. Еврокомисар Бенковска изрази надежда в най-скоро време да бъдат финализирани двете най-важни досиета за единният пазар, свързани с електронната карта и информационният инструмент за единен пазар. Това са изключително важни инструменти за пазара на услугите в Европа, тъй като тези досиета ще го направят по-единен. Единният пазар ще бъде по-добре функциониращ, а действително в сферата на услугите той не е толкова добре развит. По време на вторият ден от неформалният съвет по конкурентоспособност, основен акцент ще бъде поставен на темата за научните изследвания. Заседанието ще бъде председателствано от министърът на образованието и науката Красимир Вълчев, а участие ще вземе и Европейският комисар по научни изследвания и иновации. Карлош Моедаш.
До 6 месеца ще бъде интегрирана информацията от всички станции, които измерват чистотата на въздуха. Решението за това бе взето на среща между представителите на научните среди, Столичната община и платформата rbg.info. Разговорът бе иницииран от министъра на околната среда и водите Нено Димов. Той напомни, че от следващия отоплителен сезон ще бъдат приети правила за съдържанието на пепел и сяра в твърдите горива, което ще допринесе за преодоляване на проблема с чистотата на въздуха. Благодарение на съвместните усилия на учените от Българската академия на науките и гражданската платформа rbg.info, до 6 месеца ще бъдат синхронизирани всички измервателни уреди за чистотата на въздуха в страната, за да се премахне възможността за подаване на грешни данни. Гражданската платформа борави с данните от няколко стотин уреда. Столична община работи с измервателните станции на Българската академия на науките, които са 5 в София. Задачата от чисто научно и техническо естество е свързана с съвместяването на два типа устройства. Едните са тези, които са, да ги наречем грубо, еталоните, които са на Изпълнителната агенция по околна среда, които са скъпи, поради което са малко, те са 5 в София, и тези повече от 200 станции, които гражданите на София са изградили със собствени сили и средства, които, разбира се, за да могат да се използват пълноценно, трябва да бъде оценена тяхната грешка и по съответните начини тя да бъде коригирана. Освен вече съществуващите станции за измерване на съдържанието на фините прахови частици във въздуха, ще бъде създадена и така наречената общинска мониторингова система. Тя ще бъде изградена с европейски средства, а процедурата започва след по-малко от 2 седмици, съобщи кметът на София Йорданка Фандъкова. Данните от нея също ще бъдат внедрени в новата платформа. Гражданите ще могат да продължат да следят за чистотата на въздуха и на сегашните сайтове. В средата на месец февруари ще бъде пусната тази процедура за избор на изпълнител за изготвяне на така наречената общинска мониторингова система, която ще включва 20 сензорни станции, и също така говорихме днес да бъде интегрирана и да може да интегрира и тя сама по себе си информацията от останалите източници. Министерството на околната среда и водите е на финалната права на въвеждането на регламент за използване на твърдите горива. Това е една от мерките, които са разработени за намаляване на замърсяването на въздуха през зимния сезон, съобщи ресорният министър Нено Димов. Да се надявам от следващия отоплителен сезон да влезнат изискванията за твърдите горива за съдържание на пепел и сяра. В момента много активно говорим на практика. Ние имаме почти готовност да го въведем, но контролът е важен и разговорът, който тече в момента, кой и по какъв начин ще прави контрола. Междувременно столичният инспекторат продължава да извършва проверки за нерегламентирано горене на отпадъци. Резултатите от тях ще бъдат готови до няколко седмици. Художници изработиха портрет на Доналд Тръмп от монети. Той е изложен в Нью-Йорк и предизвика небивал интерес. Украинското артистично дуо Дария Марченко и Даниел Грин показаха последната си творба в Нью-Йорк. Тя представлява портрет на американския президент Доналд Тръмп, изработен от монети. Творбата има задълбочено значение, защото можеше да бъде богат, но същевременно ефтин. Можеш да имаш милиарди, но да нямаш стил. Затова използвахме древни монети, които смятаме, че отразяват неговата същност. Това е човек, който хората искат да виждат постоянно. Това е пример, че парите не винаги са символ на гордост и чест. Картината Face of Money е отнела на двамата около 3 месеца работа. Костюмът на Тръмп е направен от покер чипове, символизиращи риториката му, която често напомня, според двамата украинци, на хазартни игри. Предишната творба е на президента на Русия Владимир Путин, изработен от куршуми. Спортният арбитражен съд в Лозана отмени доживотните наказания на 28 руски състезатели и намали санкциите на 11 от тях до Олимпийските игри в Пьонгчанг. КАС се произнесе по обжалванията на 39 спортисти, които получиха наказания в резултат на скандала с употреба на забранени стимуланти около зимните игри в Сочи, докато прегледът на документите на други трима беше отложен. Спортният арбитражен съд в Лозана отмени наказанията на 28 руски спортисти, чието състезателни права бяха спрени от Международния олимпийски комитет заради съмнение в употреба на допинг.
Общо 43 руснаци получиха доживотни забрани да участват в състезания, след като бяха обвинени в употребата на допинг на зимните олимпийски игри в Сочи преди 4 години. Съдът отмени наказанията на 28 от тях. В 28 случая предоставените доказателства не са достатъчни, за да се установи нарушение на антидопинговите правила, съобщиха от съда. Въпросът е 28 състезатели все още имат шанс да участват в Олимпиадата в Пьонгчанг, която започва на 9 февруари. Арбитражният съд отмени доживотните наказания на още 11 руснаци, но им забрани да участват на игрите в Южна Корея. Веднага от Международния олимпийски комитет реагираха на новината, като заявиха, че руските спортисти няма да бъдат поканени в Пьонгчанг. Ръководният орган подчерта също така, че решението е разочароващо и може да има огромно влияние върху борбата с употребата на допинг. От Международния олимпийски комитет обявиха с официално обращение, че потвърждаването на вината на 11 спортисти признава за съществуването на системна манипулация по време на зимните игри в Сочи. Централата съжалява, че КАС не приложи това доказано съществуване и за другите 28. Това може да повлияе сериозно на борбата с допинга в бъдеще. Следователно, МОК ще анализира много внимателно обосновката за тези решения, когато те са на разположение. След това ще обмислим следващата стъпка, включително обжалване до Швейцарския федерален трибунал. Да не бъдеш санкциониран, не носи със себе си привилегията да бъдеш поканен, гласи официалното съобщение на Международния олимпийски комитет по въпроса. Не пропускайте емисията ни точно в 22 часа.